Мише, кой е много красив, моето момиче. Дай 5, Рожбо. Айде. Съдрано. Дай 5. Мао, дай 5. Айде. Браво. Много се едра котката. Охо. Дай 5, моето момиче. Айде ли? Браво. Кой е много красив, Рожбо? Кой е много красив, момче? Дай 5. Айде. Дай. Айде. Мише. Дай 5. Айде де. Покажи. Какво можеш? Ох, че ме охапа. Така, дай 5. Ехе. Вместо да даваш 5, ти гледаш да ме охапиш. Браво. Хапеща котка много лоша. Много е едра. Ядосва се, щом мърда опашката. Значи, че се ядосва. Мао. Браво, охо. Лъвицата тя на батко. Мао. Писи. Браво, айде.